Ние ще чакаме. Боби, къде? Само едно отбелязване. Когато сме тук вътре, вървете зад нас, този, който води. Тъй като има места, където има шахти, някъде. Така че да ви се струва странно маршрутка след малко. Значи така трябва да си вършиш до край, не можеш. Мисъл, Чърчил казва, че ние никога не се предаваме. Нито пред малките, нито пред големите. Защото от нашите решения зависят хора от нас. Като го хвърлят една локална кампания Иван 40 човека в някакво село, където не сме осигурили необходимата информация, ти че можеш да вземат заложник. Да. Така трябва да дам задача да вие всичко да преминете през двете въжета до площадката с парапет. Така, до там. За тази задача трябва да се партнирате и да работите по двойки. Това ще за осигурителните въжета и за тези горе, които са. Ясно. За онагледяване на задачата, аз умишлено, че отговарям на това другите въпроси, имаш два варианта, които ти трябва да вземеш решение. Единият е да ти дам схема, по която става цялата работа. Другия вариант е само на теб да ти се демонстрира. А по-добре ми да демонстрирате. Окей. Вървите след мен и ще стигнем до място, където трябва да се изпълни упражнението, за да видите каква е постановката и аз ще ви разкажа какво трябва да направим. Там ще ни кажеш. Там ще ви разкажа, да, за да можем да вървим след тебе. Айде, вървим заедно. Едното въжи, а това кода е другото, нещо какво трябва да направим. И с ходене трябва да можем да минем по металните въжета. Най-удобно е така, предполагам.
Де го май? Направо е бах як терат. Той пое всичко от самото начало, т.е. даваме информация от организацията. Ти каква оценка даваш на задачата, на изпълнението на задачата? Ами, от гледна точка на самото изпълнение, смятам, че целта беше изпълнена. В течение на изпълнението добихме и рутина, така че да можем да минаваме по-бързо. От гледна точка на описанието на задачата, смятам, че успя да го пресъзнам. Преди да вземе Ники да каже финалното решение, да все пак обсъдихме кой какво. Относно ресурсите, които колежката каза. Момичетата, първоначално при даване на инструкциите, вие малко ги изолирахте като хора, които няма да могат силово да ви помогнат. От тук насетне те се чувстваха и като такива и седяха отстрани. Много правилно бяхме помислили какви собствени различно тегло, как ще балансираме, какво ще направим. Имахме две кризисни ситуации. Едната, която с Иван, можехме да откажем и щяхме да провалим екипа, което тук намерихме сили в себе си и минахме. Генериране на идеи, изпробване на модели, споделяне на информация. И адаптация. Адаптация и то по време на движение. И наблюдение на това, което се случва. Се видя, че има нещо грешно, защото ако ви бяхме минали успешно, сигурно ние щяхме да минем толкова успешно. Просто вашата грешка ни вкара да Има го и това, има го и това. Баланс, че не е сила само, защото... че не е бързина, ми е фокус. Поздравявам ви всички, защото тази задача изисква много концентрация, доверие в човека срещу вас и много добро съволстване. Искам да поздравя Ники за организацията, която създаде, защото ми направи впечатление още с идването при вас, докато ви изчакахме, докато ние го чакахме. Първите ни думи бяха супер или много е готин, това беше задачата, при положение, че знаеше какво е. И там след ми направи впечатление, че тази добра организация, организираше ресурсите, събираше информация от вас, да се управляваш. И като цяло е ориентиран към човека, т.е. това, което се записва, както се записва. Сравнително мек подход на лидер. Ето там 60 литра вода ни чака.
Заповядайте към вашия обед. Заслужихте сте. Това е пати, ако не знам. Айде сме всички здрави. Здраве на всички. Здраве на всички. Няма такова. Приятно на всички. Следващото 23. Страхотни сте, благодаря много. Страхотни сте просто. Спокойно за началото. Белите клики в завода. Обстановката трябва да се хване. Такава страхотна изненада на пролет бях очаквал. Това никой това. Заслужили сме си какво.